3846 фирми са подали годишните си данъчни декларации за облагане с корпоративни данъци в офис Шумен по електронен път. Формулярите са внесени преди срокът за това да бъде променен от 31 март на 30 юни. За изминалата 2019 година в законно установения срок до 1 април печалбата си за предходната година са декларирали 5707 фирми. През 2020 година задължените по закона за корпоративно подоходно облагане Правят авансови вноски на база прогнозната данъчна печалба за тази година. Ако дружеството вече е подало годишната си декларация, може да направи корекция в размера на авансовите вноски до 15 април. Подробна информация за данъчните и осигурителни права по време на извънредното положение може да бъде получена на сайта на Приходната агенция.